по наша информация. Обаче аз съм склонен да мисля, че едва ли военните ще дадат властта без бой. Дори в едно от западните списания се прокрадна такава една мисъл, че военните няма да се гласат с едно връщане назад, тъй като през септември предстои един референдум за смяна за някои допълнения, изменения на Конституцията по направление радикализация на исляма. И въвеждането на шерията, промена. Да, и едва ли военните ще позволят връщането на исляма или по-точно ликвидирането на светския характер на Турция. И още нещо, което е характерно и което се набива в очи, Ердоган се обръща към Ориента. Докато само до преди година неговите амбиции, неговите апетити беха за влизане в Европейския съюз, сега не че не се работи за влизане в Европейския съюз, но ориентацията е към Ориента. И това е констатация на специалисти, политици, политолози и военни специалисти на Запад. Значи Ориента е в момента номер едно за Турция. Още по-характерно е изтиналите отношения между Израел и Турция. И то става за сметка на затоплените отношения между Турция и Иран. Но това е много дълга тема, за която мога да говоря много, но едва ли, нали... Така, да дадем думата все пак на колегата Тошев, защото той също е доста запознат. Всъщност да започнем от там, откъдето спряхме с господин Тюфекчиев. Той каза, че е възможно един преврат. Всъщност нас не интересува какво става в Турция, защото и при един и при другия случай, каквото да се случи, България винаги ще бъде подтърпевша. Възможно ли е преврат в Турция? Аз не съм склонен да се съглася на 100% с мнението на нашия гост, но при последните избори турският премиер Ердоган наистина прави нещо впечатляващо. Неговата партия, която е чисто радикално ислямска и която е на власт от ноември 2002 година, за 9 години, остава на власт и то със сериозно мнозинство. Значи, при последните избори той получава някъде около 50% от гласовете на избирателите при изключително висока избирателна активност, между 75 и 85%. Това само по себе си говори какво е настроението на народа на съседна Турция. От друга страна, през последните 2-3 месеца световната общественост, мнението на световната общественост бе объркано така наречената арабска пролет. Тоест тези движения, които тръгнаха от Тунис, минаха през Египет и заляха почти всички страни. Значи това е един процес, който трябваше да кристализира преди 10 години. Но точно понеже в ислямския свят нещата вървят много по-бавно, той започва сега. Това е една несигурност, която създава условия за две неща. Първото е настъплението на радикалния ислям и другото на една, така да наречем, стабилна държава, която има претенциите за имперска сила. Къде в ислямския свят няма проблеми, смисъл така, от 2-3 месеца. В основата си арабската пролет е чисто икономически проблем. В основата си, но всъщност тя влече след себе си радикализма. В Турция нещата вървят много добре. И ето защо оттам обръщат внимание на изток, т.е. към ислямския свят. Възможно ли е в Турция да има частична промяна на Конституцията, където да бъдат ограничени светския характер на държавата, гражданските свободи? В предизборната си кампания Ердоган заяви авторитетно, че това е приоритет номер 1 в неговата политика. Ако спечели изборите. Той ги спечели. Наистина впечатляващо, но той няма нужното мнозинство. Доколкото знам, част от тези арестувани офицери, един от тях е генералът националист Енгин Алан, са били допуснати до изборите. Това говори, че от една страна военните наистина имат стабилни позиции, но не мисля, че ще се стигне до преврат. На първо време, защото Турция е твърде близко до Европейския съюз и така има и много особени отношения с Съединените щати. С други думи, напоследък се влошават и то най-вече заради влошените отношения с Израел. Но втората причина, която изтъкна Ердоган е, че ще се опита да
реши проблема с кюрдите. Защото това е един проблем, който се... Та е вече така, там друга съвсем друга тема. Но просто... Нека да оставим кюрдите. Това означава само едно. Че той рано или късно той получи част от подкрепата на кюрдските депутати. Това означава, че той ще погледне от една страна на Запад, от друга към получаване на лидерско място в ислямския свят. Така, от тук нататък обаче какво следва за България? Мен това ме интересува. Защото настъплението, тази инвазия става все по-очевадна, в чисто религиозен и разбира се в имперски план на Турция. От тук нататък какво следва? Този въпрос е и към двама ви. Лично аз... Къде изчакам? Добре, аз съвсем кратко ще кажа мнението си, което винаги съм заявявал. Това, което ме притеснява, е, че ние нямаме доктрина, ние нямаме механизми за защита. Защото естествено ще тръгне едно мирно, на пръв поглед, настъпление, но радикално настъпление на радикалния ислям. Чрез училища, така нататък, чиято цел е една. Просто налагането на исляма какъвто. Ето ги, училищата, преди малко господин Тюфекчиев ги спомена. Те са тръгнали. Този процес бавно ще се засилва като търкалев се камък, а когато ние нямаме доктрина, когато нямаме механизми, които да ни защитават, просто дори аз не мога да предвидя. То нямаме и политическа воля. А защо нямаме, господин Тюфекчиев? Какво казват специалисти, примерно от генералния щаб? Какво казват специалисти в тази област? Сега може би за първи път, ще го кажа от тая телевизия, в България почва за развитие на мюсюлманското братство, считано за едно от най-старите и важни ислямски движения в света, намира почва. България. И то съвсем скоро. Значи има информация по този въпрос, макар и бегла, но трябва да ви кажа, това за първи път се случва в България. Първите симптоми, че в България има наченки на създаване на мюсюлманското братство. Но защо го казвам това нещо и какво представлява, първо трябва да знаят българите, какво представлява мюсюлманското братство. То е създадено още през 28 година от Хасан ал-Бана с едно кредо, ще го цитирам да ни прехвърля нещо. Аллах е нашата цел, пророкът е нашия лидер, Корана е нашия закон, а джихад е нашия път. Смъртта за Аллах е нашата най-висша надежда. За Аллах смъртта. Значи да се жертват, да отиват чрез терористични актове и т.н. Всички знаят. Насилие до дупка. Да. И като отидат горе на небето, там девици и тем подобни. Но през 1982 година, сега тук искам да заостря вниманието на тия, които слушат, братството излиза с стратегия от 12 точки. Те касаят с пълна сила България. Аз съм съгласен с колегата, че нашето правителство няма стратегия. Не, тактика няма по въпроса. Да не говорим за стратегия, която е по-висша форма. Ние говорим за една доктрина, която точно трябва да ясна цел. Какво правим? И сега ние искаме да обърнем внимание на всички, които касаят. Тия 12 точки, те касаят и България. Виждате с каква доктрина излизат. За установяване на ислямско правителство на земята. Значи България не излиза от рамките. За което, познато също като проектът. Има един такъв проект, сега аз не се пускам подробно, защото той е много дълъг и голям. Някога може и това да стане. Сега ето някои от тактиките, нека да заостря вниманието, хората да знаят за какво става въпрос. Тактиките и техниките за покоряване на Запада, включително и България. И там на първо място отразено, нали, България, за тая където... Разбира се, че го пише. Значи България, като се почне коридора Македония, Албания, навлизане в сърцето на Европа и оттам Западна Европа. Сега аз ще се постарая да бъда кратък, няма да ги коментирам, но ще кажа, превръщане на палестинската кауза в световен проблем. Това не нас касае, ние мислим, че не накасае, но това не касае нас. Няма време да разглеждаме отделно въпрос. Приемане на пълно освобождение на Палестина там и т.н. Поддържане на постоянна кампания за подстрекателство и омраза, обърнете внимание към евреите и отхвърляне на всеки дискусии за помирение с тях. Значи от тук започва вече това изстудяване. Така, отправната връзка към Балканите сега, и към България. Създаване на терористични дейности и терористични клетки на джихад. Значи в България
вероятно казвам, вероятно, защото още не сме разбрали окончателно, но имаме вече някакви симптоми, някакви сигнали, се създават такива клетки. Или поне в най-лошия случай, тук се обучават и се пращат да си вършат работа по света. Не мога да говоря с положителност, но има някакви симптоми, за които продължаваме да работим и ако разберем, че това е така, то вероятно, за да се каже, значи има нещо, ще алармираме организациите. После набиране на достатъчно средства за постоянно финансиране на джихада, както по света, така и конкретно в България. В България има турски земевладелци, един от най-големите земевладелци, например, в североизточна България е турчин. Няма какво да говорим. Некъде около 40 000 декара земя обработва и т.н., което той финансира до голяма степен. А най-вероятно парите са и ясно откъде идват. Разбира се откъде идват. И ние можем да кажем само, че тук ще намеся и Хамас. Хамас е в основата на мюсюлманското братство. А тук беше казано, че Хамас обучава отделни тяхни, да не ги наричаме терористи, но тяхни ученици. Нека да ги наричам най-благовидния вид ученици. Сега, те казват така. Аз искам преди и да кажа, че Турция е основана на същата основа, идеологията сега в момента, както и тая на Хамас. А начало седи Ердоган. А Ердоган беше осъден на 4 месеца затвор за това, че публично рецитира един стих, който гласеше така. Ще го цитирам. Джамиите са нашите казарми, куполите са нашите шлемови, минаретите са нашите щикови, правоверните са нашите войници. Политическата кариера на Ердоган в Турция е много прилича на тая на Хитлер в Германия. Не го казвам аз, а го казва английски сайт, който някой, ако се разрови, ще го намери, ще го прочете. Аз не мога да кажа неща без да ги цитирам от тия сайтове. И мюсюлманското братство, на което Ердоган е член и доколкото знаем не само член, но айде така да го приемем, обяви, че целта му е да завземе целия свят за исляма. И те първо, те всъщност амбициите и те не го крият, амбицията си върнат териториите всъщност на старата турска имперска, старата османска държава. Старата османска и тук това е част от териториите на България, Румъния. Това, което най-много мене ме притеснява, че ние сме свързващото звено. От географска гледна точка България се намира точно на кръстопътя, който свързва изтока и запада и просто е на пътя на ислямската експанзия. Доколкото става въпрос за мюсюлманските братя, да, наистина, това е египетския вариант на вахабизма, но това не е само едно такова движение. Те са множество, но всички са обединени от една идея. Ще видите от материалите, които сме подготвили, че целта е една. Целият свят да приеме ширията, да приеме ислямския закон. И то техния радикалният вариант. Защото сега трябва да отбележим... Тоест, човечеството да се върне към мрачното средновековие. Това искат тия, които проповядат тази доктрина. Да, някои специалисти го наричат третия джихад. Да, дайте колеги първия материал. Беше 1 септември 2004 година. За много от тези деца това бе първия им ден в училище. Това, което започна като ден изпълнен с радост и вълнение, се превръща в една от най-жестоките трагедии с заложници в човешката история. В този физкултурен салон около 1200 души, предимно деца, са блокирани и навсякъде са поставени експлозиви. 3 дни